Госпожо Танкова, предстои откриването на голямата раннохристиянска базилика в Пловдив. Какво се случва в момента там? Ами в момента там кипи много оживена строителна дейност във връзка с завършването на защитното покритие сградата, която ще бъде върху раннохристиянската епископска базилика на Филипопол. Това е един уникален обект. Най-голямата разкрита до сега базилика в България от периода средата на 4-6 век. Тя е уникална не само с внушителните си размери, но и с изключително богатото и красиво вътрешно оформление. Освен архитектурните елементи, които разкрихме, колони, бази, капители, забележителното е и мозаичния под, с който е наслана цялата базилика. Тя е трикорабна, едноапсидна, с предверия нартекс. Всички тези помещения са покрити с мозаики, които са положени на два пласта. И двата пласта мозаики са изключително красиви, цветни, като първия се характеризира повече с геометрични орнаменти, докато втория пласт е предимно флорални, т.е. растителни мотиви и изображения на птици. Базиликата е с пет входа, по един към северния и южния кораби и три входа към централния кораб. Нартекса, за който вече казах, върху него има изобразен на една сцена с пълн с разперена опашка и в касети около него други видове птици, които са разположени точно срещу централния вход на централния кораб. На запад базиликата е оформена, този комплекс вече говорим, е оформен с открит двор атриум и с прилежащи към него портици, които също са с мозаичен под. Другото, което мога да кажа много-много забележително и пак повтарям с думата уникално, това е, че базиликата е построена върху една по-ранна сграда, за която доскоро имахме, почти бяхме сигурни, но все пак в сферата на предположенията, че е езически храм, но една от последните ни находки, откриването на стела, мраморна плоча с надпис, доказа, че това действително е храм. Тази стела е с един така много важен, много ценен текст и според епиграфа Николай Шаранков, който разчете текста, това е, може би, най-така значителната епиграфска писмена находка, разкрита до момента в Филипопол. Имам предвид от античния период. Надписът е от... Това е едно посвещение от Сдружението на поклонниците на Бог Дионис към двамата императори Валериан I и Галиен, които са императори от 253 до 260 година, а те са баща и син. И това е едно благодарствено послание към императорите във връзка с събитията, станали през 251 година. Това е готското нашествие, когато града е бил разрушен, когато голяма част от неговите жители са загинали. А това сдружение, така наречените мисти, поклонници на Дионис, отправят благодарността си за това, че са се спасили и са оцеляли. А това послание към императорите говори вече, че този храм, със сигурност говорим за храм, е посветен на императорския култ. И има една много точна датировка, някъде надписът е някъде поставен, поръчан и поставен някъде около 253-255 година. Разбира се, имаме и други много ценни находки, архитектурни елементи, които са преизползвани в базиликата, произхождат от тази по-ранна сграда. Тя е ние сондажно сме я проучвали. Тя е с правоъгълен план и в нея има вписано елипсовидно съоръжение, което е водно съоръжение, респективно басейн. Кога предстои да бъде открита? За 26 септември се предвижда едно предпремиерно, така са го нарекли, откриване, което частично завършените реставрация, консервация и експозиция ще бъдат представени. Официалното откриване за цялостно завършения обект, да го наречем, се предвижда да е през месец ноември. И тук искам да кажа, че на това събитие на 26 септември, което ще се състои,
ще бъде извършено едно символично погребение на част от костите, които открихме на индивидите, които открихме при проучването на средновековния некропол. Някъде в края на 10-ти, началото на 11-ти век, върху руините на епископската базилика възниква един сравнително ранно средновековен християнски некропол, от който са проучени и документирани 252 гроба. Базиликата е загинала според това, което разкриваме по време на археологическото проучване, а имаме данни от други обекти в Филипопол, от земетресения. Тя не е била възстановена, защото края на 6 век, началото на 7 век, когато е разрушена, с едни бедни години Византийската империя, бихме могли да кажем, че почти в колапс, тъй което се дължи на друго природно явление. Това е сбукването на вулкана Кракатау в средата на 6 век, което се причинява една такава символично казана зима. Бедни години, реколтите са слаби, много хора вече изнемогват и това намаляване на финансовите и човешки ресурси в империята не позволява такива големи, красиви обществени сгради да бъдат възстановени.